израсли тръгава на здравото моето ново видео. Днес ще правим един челендж за Любче Дмитриев пак. Здравничен има видео на канала, с мен снимано, така да отам на него от канал Любче Дмитриев, сумната ако не сте. И стои на моят па днес, да не кажем дека правим кой е по-добро се познам, значен има 5 прашения, аз имам 5 прашения и ако можем да ги говорим, па е да започнем. Джески имам първ пас, първо прашение. Колко пара копачки съм имал до сега? 6. Не. Чекай да ги взимам. 1, 2, 3, 4. Ай сега ти. Кога съм родил? Това ги отвори, може да знам. 20 май? Да. Ай сега, и аз колко съм родил? Не, 22. Айде се, сега си ти. Кой ми е умилен спорт? Футбол. Колко години на тренирал футбол? Ти? Аз. 2 или 3. Но ти двете не комаш. 3. Сад. Да. На кой от такмите съм дадал най-много гола? Его да има. Не, мисля ти. 2 да? Не. 1? Не. На какво на най-теплата от такмите ще съм дадал гола с 2008 Академия Пандов, не нашата година, 2007, дадех 3 гола. Добре. Сега е аз. Дали сме имал лаптоп? Не. А? Да. Не. Кой ми са 2 минени марки на патки или на погодина? На патки? Да. А де си най? Добро, на патки имам 1 на погодина. На патки ти е Адидас? Не. Най теплото на блуза на Адидас. Не сега, аз последно. У кой държава, дека най-далеко съм бил? Гърция. Не. Германия. А сега ти? Това видео, значи малко по-кратко беше, но ете. Това видео, стъпнат се на неговият канал, стъпнат се на моят канал, лайкнете го това видео, ако се... И това и чо. Колко време? Мислях 20 минути, ама отново гледам 2 мишки.